Като всяка предсезонна подготовка наблягаме, започнахме с тренировки за ОФП за физическа подготовка, наблягаме на тези тренировки. Повечето тренировки са на стадиона. Миналата седмица почти изцяло бяхме там, влязохме малко и във фитнес. Тази седмица ще бъде по същия начин, като малко повече ще започнем да влизаме в зала. А вече от другата седмица тренировките в зала ще бъдат приоритет. За сега първите две седмици приоритет са физическите натоварвания под ръководството на Дючо Тодоров. Той отговаря за изготвянето на програмите и за провеждането на тази част от подготовката. Нещата за сега вървят добре. Надявам се да са здрави момчетата и да можем да тренираме пълноценно в целия предсезонен период. Това са твоите първи дни като треньор. По-трудно ли е от другата страна, от пейката? Ами, едва ли ще излъжа, ако кажа, че е по-трудно, но хората сме така устроени, че винаги ни се струва, че нещата, които правим, са по-трудни от това, което сме правили преди. За сега още не мога да кажа смисъл и в двете ни. Със сигурност по-трудно е треньорството, защото вече се отговаря се за доста повече неща, за целия отбор, за много неща и покрай отбора, и покрай клуба. Така че определено ангажиментите са повече, отколкото на един професионален състезател. Това, което всички, които обичат баскетбола в града, коментират, е предстоящата селекция. Има ли вече набелязане и състезатели, които скоро ще се озоват в отбора? Да, нормално е това да вълнува почитателите на Янбулскиот отбор. Искам да ги уверя чрез вас, да използвам възможността, да ги уверя, че правим всичко възможно да направим максимално най-добра селекция. Това е също една от причината да не бързаме. Набелязали сме вече, напреднал е. В процес на селекция сме, процесът е напреднал, имаме набелязани някои играчи, контактуваме с агенти, с играчи, включително говоря за чуждестранни. Като идеята, която имаме е, тъй като ситуацията е следната, гледаме на видео, харесваме играчи, нали, обикновено така се прави селекция. Имаме идея да доведем на проби няколко човека, от които да можем да ги видим как изглеждат, какво всъщност на живо, какво могат, какви са им способности и от тогава да преценим кой от тях да остане. Това ни е идеята, ще видим дали ще можем да го осъществим и в каква степен ще го осъществим. Кога най-рано да очакваме първите нови попълнения? Ами от другата седмица нататък, от началото на септември, преди началото на септември няма да имаме чуждестранни попълнения. И така че вече кога точно ще завършим цялата селекция, не мога да се ангажирам с точна дата, но септември месец със сигурност ще имаме вече нови попълнения.